Сега искам да си обясним и една специфична, да не го нарека функция, но какво представлява мускулът като орган? Не като устройство, с това сте запознати, а общо взето защо толкова много говорим за мускули, защо работим чрез тях. Надявам се да ви стане ясно от този урок. В принцип, още преди много години учените са стигнали до изводите, че причина за повечето болестни състояния на съвременния човек са именно мускулните дисбаланси, мускулните функции, да го наречем така, и нарушенията в тях. Разбира се, аз като йога учител, който от много години се занимава с хора, също вярвам в това, защото вярвам, че в нашето тяло абсолютно всичко е свързано и вярвам, че тялото може само да кажем така, да се лекува, стига да знаем как. Защото, честно казано, когато хората дойдат на йога, те идват към нещо хубаво, нещо, което само по себе си би трябвало да поддържа тялото в баланс, включително мускулите и тяхната функция, но самите хора идват с толкова лоша механика на движения, с такива лоши навици на движения, че е спорно доколко йога има някаква реална полза, доколко допълнително задълбочава тези проблеми. Така или иначе, мускулът не е само орган, който произвежда някакво напрежение, за да можем да се движим. Той е смятан за един от най-големия орган в тялото и по други причини. Доказано е, че мускулите произвеждат така наречените миокини, които са вещества, имащи много общо с възпалителните процеси в тялото, както и оксидационните процеси в тялото. Тоест мускулите, освен движения, са способни да участват по този начин в поддържането на хомеостазата на тялото и по този начин се свързват и с други органи. Нещо повече, счита се, че всеки мускул рефлекторно е свързан с конкретен вътрешен орган и това е така, защото един нерв тръгнал по пътя си не инервира само мускула, а по пътя си той минава и през конкретен орган и през нещо друго и в един момент дадена мускулна дисфункция може да е резултат от възпаление в този орган и обратното. Неадресирана мускулна дисфункция с времето може да доведе до някакъв вид дисфункция и в съответния орган. Като казах, това не означава, че йога е вредна или някой друг спорт е вреден, или движението като цяло е вредно, но тук по-скоро става въпрос не за това какъв вид и колко много се прави, а за качеството на движение. И като такъв орган, в един момент, когато не функционират достатъчно добре, мускулите могат да допринесат за една постоянна възпалителна среда в организма, която ще започне реално да ни разболява. Така че трябва много добре да знаем какво означава мускулите да функционират правилно. Това е първото, което трябва да си изясним всъщност, а какво е правилна функция на мускулите. И сега като казах мускулна функция, изобщо не е лесно да се дефинира какво е нормалната или да наречем тази нормална функция, оптимална функция на мускула. На първо място, защото мускулът може да се разглежда от много различни ъгли. Можем да го разгледаме като структура, като устройство, може да го разгледаме като орган, може да го разгледаме от гледна точка на неговата биохимия и физиология. Може да го разглеждаме от гледна точка на нервната система и управление нервната система и всякакви други неща. Така че съвсем не е лесно да се дефинира всъщност какво е оптимална функция на мускула.
Някои казват, че функцията на мускулите е да създават движение и да, това е така. Други казват, че тяхната функция е да поддържат стойката на тялото и това е така. Трети ще кажат, че функцията им е да създават координирани движения и това също е така. И може да напишем цяла дисертация с определения за мускулна функция, в зависимост в кой аспект ще разглеждаме мускула, какво точно имаме предвид, в зависимост от нашите собствени разбирания и личен опит. И нека сега да разгледаме някои принципи. Няма да разглеждаме устройството на мускула. Искрено се надявам да го знаете, защото няма да си губим време с неща, които би трябвало да познавате, но сигурно знаете от анатомията, че мускулното влакно, да го наречем така, ако кажа мускул или мускулно влакно, на повечето места това са синоними, нека да не се бъркаме, но мускулното влакно е изградено от така наречените филаменти, т.е. съкратителни белтъци, които реално се съкръщават и създават движенията. Когато се съкръщават, те произвеждат не само напрежение, което също наричам или напрежение или сила, но и променят дължината на мускула. И един от най-важните принципи при работата на мускулите е съотношението между дължината на мускула и неговата сила. Това съотношение много зависи от поведението на филаментите в съкратителните единици на мускулите, саркомерите, доколко те се застъпват, доколко не се застъпват. Вие знаете, че филаментите в мускулното влакно по принцип това са два белтъка, повече от два са, но основните са два, актин и миозин. Те леко се застъпват, когато мускула е в покой. Когато мускула се скъсява, т.е. когато той се съкрати и се скъси, те се приплъзват ето така един в друг и това скъсява мускула. Когато мускулът трябва да се издължи, то те се плъзгат в другата посока и по този начин мускулното влакно всъщност се скъсява или се разтяга. Какво се състои принципът дължина-сила? Ами в това, че и в прекалено скъсена позиция, и в прекалено разтегната позиция мускулът всъщност не е в изгодна позиция да генерира оптимална сила. Като казваме оптимална сила, това е сила на съкращение, според мускула, според това какво трябва да извърши. В единия случай саркомерите и филаментите прекалено ще се застъпват, между тях няма да могат да се образуват адекватно така наречените напречни мозчета и съответно ще има слабо съкращение или никакво. По същия начин, ако прекалено се разтегне мускула, те пък няма да се застъпват съвсем и там отново образуването на тези напречни мозчета също е нарушено и невъзможно дори и отново няма да има сила мускулът, за да се съкрати адекватно. Това е много важен принцип, който ние ще използваме по-нататък и ще го споменаваме, но естествено, че той повдига доста въпроси. След като е така, след като и в прекалено къса, и в определена дълга дължина мускулът няма сила, то трябва ли да се избягват такива дължини на мускула? Какво означава това? Ами как тогава да го товарим този мускул, че той винаги да има оптимална сила? Изобщо въпросите в биомеханиката са доста. Разбира се, функцията на мускула не зависи само от взаимоотношението между дължината и напрежението в мускула. Още един изключително важен фактор е проприоцептивният фидбек, който мускулът изпраща на нервната система.
И този проприоцептивен фидбек се дължи на стреч рецепторите, които се намират в мускула. Два такива рецептора имаме, които отговарят за този проприоцептивен фидбек към мозъка. Единият рецептор са мускулните вретена, а другият е сухожилният орган на Голджи. Мускулните вретена се намират в тялото на мускула и те долавят промяната в дължината на мускула. Сухожилните органи на Голджи очевадно се намират в сухожилията на мускула и реагират на натягането, т.е. на напрежението, което се създава при натягане на мускула, тъй като и двете по различен начин контролират дължината на мускула, и двата вида рецептора са стреч рецептори. Когато мускулът започне да увеличава дължината си под напрежение, защото той се съкращава, тези рецептори изпращат сигнали в централната нервна система, която връща команда към екстрафузалните влакна. Това са всички останали мускулни влакна, които не са вътре в самото вретено на мускула. И централната нервна система връща команда към екстрафузалните влакна, те да се съкратят. И това е начин да се регулира както силата на съкращението, така бързината на съкращението на мускула. И този механизъм реално е познат като стреч рефлекс. А стреч рефлексът чисто и просто е, че когато започваме да разтягаме един мускул, мускулът първоначално ще се стегне. Това е начин да се предпазим. Това е начин да се предпази мускула от скъсване, от прекалено издължаване и това е нормална реакция на нервната система. И разбира се, че това се тренира, да кажем. Ще кажете, някои хора с такава лекота се разтягат, все едно нямат стреч рефлекс. Напротив, всеки има стреч рефлекс и той се активира, но при някои хора той бързо се преодолява в резултат на трениране. Хубаво да е обаче това трениране за гъвкавост си има и обратна страна, защото ако това разтягане продължи, не спре, ако се пренебрегне стреч рефлекса или прекалено много се разтяга, или всекидневно се разтяга по някакъв начин, мускулът може да се издължи до толкова, че рецепторите вече ще спрат да подават проприоцептивни сигнали към нервната система. Тоест нервната система няма да усеща, че мускулът се е разтегнал прекалено и тя съответно няма да изпрати сигнал да го предпази. И това много често се случва в йога, между прочим, където всеки иска да стига до крайност, където всеки търпи болка, независимо, че усеща ограничения в мускулите си, където се правят екстремни йога пози и то се правят често, редовно. В крайна сметка, този проприоцептивен фидбек към нервната система наистина намалява и се влошава. А когато няма такъв проприоцептивен фидбек, се влошава контролът върху движенията. И когато се намали контролът върху движенията, вече става доста лошо. Нека да разберем обаче защо става така. За тази цел ще използваме сравнение с пружина, с една обикновена пружина. Знаете, че пружината може да се разтяга и да се връща в изходната си дължина, благодарение на това, че материалът, от който тя е направена, оказва съпротивление на нашите усилия да разтегнем. Именно на това съпротивление се дължи еластичността на пружината, а еластичност просто означава свойство на една тъкан да се съпротивлява срещу усилията тя да се деформира. Тоест, ние се опитваме да деформираме тъканта, а тя се съпротивлява. И ако тя се връща в изходна позиция след като се е съпротивлявала, тъканта е еластична.
Когато обаче една пружина я разтягаме и прекалено я разтегнем, тя губи тези еластични, пружинни типично свойства и ние повече не можем да я разтегнем, защото просто сме прецакали напрежението вътре в материала и без него не може да има разтягане и връщане в обратна позиция и много често това се случва с нашите мускули. Те би трябвало да са като такива пружинки, които с лекота се разтягат, след това с лекота се връщат в изходната си дължина. И представете си сега един офис служител, който цял ден седи и така прегърбен пред компютъра и не се движи в някаква стойка. Представете си неговите изправячи на гръбнака, които цял ден са издължени в тази позиция и не работят. Те са издължени, ама не в добрия смисъл, защото в един момент това всекидневно издължаване изведнъж изключва рецепторите в тях. Мозъкът вече не получава фидбек от мускулите, че дължината им е променена. Човека си остава трайно гърбав и съответно този мускул обаче губи и способността си да се съкращава, така че този мускул издължения става и слабичък. И когато кажем слаби са му мускулите на гръбнака или на гърба са слаби мускулите, защото не могат да го поддържат, те са слаби, защото в повечето случаи, казвам, това е само един пример, но защото те са дълго време били издължени, т.е. те са стигнали техния предел. По същия начин мускулът обаче трябва да има и някаква твърдост, защото при повече или по-малко твърдост, съответно проприоцептивният фидбек също няма да е правилен и тогава отново мускулите няма да могат да се съкращават адекватно. Но не е само това. По принцип нарушеният проприоцептивен фидбек от страна на мускула, който разгледахме, води и до общо влошаване на кинестезията. Кинестезията включва проприоцепцията, разбира се, но кинестезия е общото усещане за тялото къде се намира. Не само като позиция на тялото в пространството, позиция на отделните части на тялото спрямо други усещания за тялото. Кинестезията е, докато проприоцепцията е нещо заложено в физиологията на мускула, това е реакцията на мускула към нервната система и изпращане обратно на сигнали, т.е. да могат рецепторите в мускулните вретина, в сухожилията на мускулите да могат да усещат промяната в натягането на мускула, в промяната на дължината му, промяната на напрежението. Такива рецептори имаме, разбира се, и в ставните капсули, имаме и в други структури на тялото. Кинестезията е общото усещане на човека за себе си в тялото или, както ние казваме, усещане за тялото. Без такова усещане, разбира се, няма да има и много контрол. И нарушената кинестезия от своя страна също води до нарушаване на движенията, до движения, които не са прецизни, до движения, които не са достатъчно контролирани. Те пък от своя страна започват да влошават и функциите на мускулите, и функциите на ставите. Но в крайна сметка и твърдостта на мускула, и неговата еластичност са изключително важни, защото ако мускулът е прекалено твърд, той прекалено много ще се съпротивлява на въздействие. Ако пък е прекалено еластичен и недостатъчно твърд, той пък прекалено бързо ще се деформира и нито едната крайност, нито другата крайност са желателни или по някакъв начин, да го наречем, здравословни. Но това съответно започва да повдига нови въпроси. След като е така, защо са всичките тези стречинг програми? Доколко такива интензивни стречинг програми, сред които може да причислим и йога, разбира се, тъй като много разтягаме, доколко те са адекватни, доколко да се натоварва мускула. Изобщо кое е най-доброто, защото съществуват изключително много митове, съществуват изключително много комерциални подходи,
А, къде е истината тогава? Трябва ли да се разтяга? Не трябва ли да се разтяга? Колко? Трябва ли да се товари мускула? Това, разбира се, много отдавна е повдигнало подобни въпроси и в областта на йога, защото йога като цяло залага повече на разтягането. Поне на повечето места, където се преподава йога се рекламира като за гъвкавост, йога се рекламира като средство за разтягане, се пропуска някъде балансът, че нашето тяло не може само да се разтяга. Нашето тяло не може само да го правим еластично и гъвкаво, а за някои хора това дори може да е противопоказно. С две думи, нека отново се позовем на науката, а не да си говорим общи приказки. През 2000-та година едно научно изследване на Кендъл, например, доказва, че проприоцептивната невромускулна фасилитация или PNF, както е известно, това е техника за отпускане на мускулите и за разтягане, за подобряване обхвата на движение най-общо, но това изследване доказва, че този вид отпускане и разтягане на мускула всъщност води до десенситация на мускулите. Десенситация означава просто загуба на чувствителност в мускулите, което оказва негативно влияние на способността на мускула да вършат някаква работа, особено когато стане въпрос за спорт. Много научни изследвания са изследвали влиянието на разтягането, т.е. разтягането преди натоварване, разтягане след натоварване, за да видят какъв е ефекта, и повечето от тези научни изследвания стигат до извода, че разтягането като начин да се разгрее тялото всъщност намалява перформанса на мускулите. Т.е. те след това не могат да работят оптимално. Казвам това, защото в много, не спортове, но да кажем в така общия фитнес, в класове, да кажем аеробики и всякакви други, много често разтягането се включва като част от разгряването, но всъщност да разтягаш мускула преди като подготовка той да се стяга и да прави някакви други високоинтензивни движения, най-малкото няма логика, и разбира се, че науката доказва, че разтягането влияе лошо върху способността на мускулите след това да се съкращават. Разбира се, това не означава, че разтягането е лошо, естествено, но не и преди някакви други натоварвания. Освен това, много автори както казах, са изследвали влиянието на разтягането върху различни видове движения. Тоест, ако нашият спорт включва динамични движения, как ще влияе разтягането на динамични движения? И, например, разтягането отново влошава представянето на мускулите при динамични движения. Тоест, ако спортът включва тичане, бягане, скачане, то разтягането ще влошава тези неща. Ако спортът включва по-статични движения, бавни и така нататък, разтягането има по-малко негативен ефект. С това само искам да кажа, че не трябва да поставяме разтягането на пиедестал от една страна, и второ, че доколко ще се разтяга, кога ще се разтяга, по какъв начин ще се разтяга и по същия начин колко ще се работи за сила, какъв тип сила е необходима, изключително много ще зависи от конкретния ученик. Защото може да имаме един обикновен човек, който цял ден седи, и той ще има съвсем различни нужди и предизвикателства пред себе си. Един такъв човек няма нужда от супер интензивна стречинг програма, няма нужда, както се казва, да го учим да си слага крака зад главата, защото на този човек
тези неща не са му функционални. Да, разбира се, тук винаги има елемент, ама аз искам, естествено. Но тук говорим в чисто физиологичния план, в чисто здравословния план. Нашите желания и мераци да искаме да правим нещо нямат нищо общо с това. Тоест, всичко зависи от нуждите на ученика, всичко зависи от неговия начин на живот, всичко зависи от това дали той спортува, какво спортува. И нашите намеси, нашата програма или програми, които ще изготвяме за тези ученици, трябва да вземат всичко това предвид. Мисля, че тук изводите са очевадни, мисля, че са напълно логични. Стига за това в момента. Ще ви кажа чао за сега и ще се видим в следващия урок.